Добър вечер на всички. Дайте сигнал, ако се чуваме и виждаме, и да започваме. Хайде в другия чат. Добре. И така, днес сме 7 ноември 23-та година. Ще направим редовния комплексен анализ за седмицата, да видим какво ни предлагат основните валутни двойки и други финансови инструменти към настоящия момент. Да започнем с еврото. Нещата в последните дни се развиват доста добре, има хубави движения. Еврото в началото на този месец започна отласкване на месечна графика от подкрепата на 1.0545, както очаквахме, и след затварянето на тази сериозно обръщаща свеща. Сега тук се очаква да срещне тази диагонална съпротива, която е интересно да видим, дали пазара ще й обърне внимание, но това е месечна графика, така че нещата предстоят в процес да видим дали ще достигнем до там. Но това е и следващата цел. На седмична графика виждате как именно тук на тази линия, на тази линия е стъпила цената от миналата седмица, т.е. пробита, и сега стъпва върху нея. Така, може би днес малко по-малко ще говоря, защото ме стяга гърлото. Така че ще съм по-лаконичен и поне ще се опитам да бъда. На дневна графика възходящия тренд продължава, третата точка се оказва успешна, стигнахме точно до линията на канала, вижте колко точно изглежда всичко, и сега се опитваме да пробием сериозни ключови технически нива. Даже, хайде да не се да не отиваме на 4-часова графика, да се ограничим с дневна. Стигаме до месечната графика на швейцарския франк. Миналия месец ни показва тази обръщаща свещ, цената срещна техническо ниво на съпротива на 0.9175, и този месец имаме сериозно движение. Сериозен импулс в нисходяща посока, който е илюстриран ето тук с тази седмична свещ от миналата седмица. И тук имаме някаква структура, която се изгражда, която прилича сега на диамант, много прилича. Иначе другия вариант е този тренд сега, понеже тук имаме пробив, това да бъде ето така, просто промяна на вълна тренда, но за сега ще оставя тази линия ето така по този начин, защото тренда е ето тук и ще видим как ще продължим от тук нататък на седмична графика. А на дневна виждаме също някаква структура, която е така доста сериозно изглежда като обръщаща структура, и вече имаме по-ниско дъно. Очакваме да видим, дали ще потвърдим обръщането, дали ще се образува един нисходящ тренд. До тогава тук така може да го разглеждаме като някаква консолидация, която евентуално да ни доведе до триъгълник или до двоен връх. Британският паунд на месечна графика изглежда като еврото, така че всичко, което казахме за еврото, до тук се отнася и за него. На седмична графика тази линия на тренда, на нисходящия тренд, тя беше пробита още отдавна, ето тук, след като се отработи тази структура. И ето тази тренд линия след това беше нарушена за по-дълбока корекция, и тази корекция завърши преди 2 седмици, и миналата седмица имахме това хубаво възходящо движение, съвсем очаквано тук след тези няколко обръщащи свещови формации. На дневна графика така е, но това сега може би да не го обясняваме, защото не всички ще го разберат.
Но да, така е, това са повтарящи се основни формации, за които ще си говорим с вас някой път, ако искате да ме посетите, и ще си говорим за това. Има какво да кажем, да. Добре, на дневна графика, тук сега виждам, че е отворил този двоен връх преди 2 дни. Двойно дъно, извинявайте. Да, ето това двойно дъно на дневна графика, което дава една такава тел от 1.25 примерно, или малко по-надолу, 1.2490. Да, нещо така. Което почти е достигнато, но не съвсем. Това е за паунда. Дневната на месечна графика. Днеска точно имате много такива някакви интересни коментари. Те са наистина правилни и много интересни. Ама защо друг път не проявявате такава склонност да коментирате? Да. Трябва и това да се отбележи, но разбира се пак за по-напредналите, че корекцията на това сериозно нисходящо движение, тази дълбока корекция, достига именно до ето тези пълзящи средни, които тук ние обикновено не ги споменаваме, но са останали на графиката и така и така ги има, затова може да коментираме такова нещо, но пак няма да бъде интересно на всички, така че отделно с вас ще си договорим това нещо, ако не забравите до индивидуалната ни практика. Така, значи йената е в този възходящ тренд. Тук има една линия такава, и така, която мисля, че на другия компютър сме я коментирали. Линията на канала на основния дългосрочен възходящ тренд. Да. Тук на тази графика този компютър е доста отдавна. Имаме такива по-високи нива от миналото. Добре. Това също е пак извън контекста на това, което говорим на седмичните анализи. Така. Да, значи ето и тази линия как стъпва хубаво, т.е. миналия месец имаме пробив и сега този месец се мъчим да се закрепим отгоре, т.е. да видим дали ще имаме тест, успешен тест или ще бъде фалшив пробив. Това е което наблюдаваме. На седмична графика седим под тази линия, именно, обаче с обръщащи формации от предишните седмици, много сериозни. Въпреки всичко трендовете са нагоре. На всички графики, които наблюдаваме, включително и на тази дневна графика. Ето тук имаме една нова трета точка, която се изпълни всъщност се е изпълнила, предстои да се изпълни евентуално. Аз съм раздвоен тук, имаше и едни нива, ето това ниво. Ето това тук ниво. И ето това ниво, но то съвпада с месечното. С които също можем да се съобразяваме, тъй като тук на дневна графика не се вижда нивото да е докоснато, нищо чудно то да бъде докоснато, т.е. да имаме обновяване на максимума. Така и винаги трендовете са възходящи. И това е по-вероятния сценарий. Следващата, другата ситуация, която е обратната, е тук да се образува фигурата глава и рамене. Но все още е много рано да говорим за това. Стигаме до канадския долар, на месечна графика имаме достигане на предишен максимум ето тук. И сега цената евентуално ще се опита или да задържи, или да направи корекция. Това е което имаме тук. Е много сложна тази структура, много пъти сме говорили за това. Така че по-скоро тук аз лично предпочитам само да наблюдавам.
И това, което наблюдавам пък на седмична графика, именно тази консолидация, триъгълник, която някой може да си е помислил, че е пробила тук миналата седмица, но в такива сложни ситуации е важно да се изчаква потвърждение. А още повече, че ето тук имаме едно разваляне на триъгълника, а и самият триъгълник не е толкова, никак не е добре структуриран. Говорили сме за това много кратко. На дневна графика тук имаме ето това сериозно потвърждение, тези пинсети тук на линията на разширящия триъгълник, и сега имаме ново дъно, което още го няма, но да кажем до 1-2 дни ще бъде потвърдено, което общо взето съвпада с някаква такава странна трета точка. Тук също имаме начинки на образуване на формацията глава и рамене, която обаче е още съвсем в ранен етап. Ще видим дали това очакване ще се оправдае. И стигаме до Австралия, която все още стои ето тук в сериозния нисходящ тренд, стои ето тук на линията на подкрепа от 0.64-0.8. На месечна графика след обръщащи свещи в предишните два месеца. На седмична графика имаме миналата седмица корекция до именно едно такова диагонално техническо ниво от месечна графика в нисходящия тренд на седмична. И на дневна сякаш вече се получава завъртане. Тук имаме, аз лично си мисля за двойно дъно, но някой тук казва, че това е множествено дъно. Да, би могло, и други казват, че са глава и рамене, което също може така с повечко въображение да се намери. И може би тук трябва да говорим за вече изпълнение на ето тази структура. Това, което ме подсещате, да, точно така, имаме и разширяваща структура, която съвсем добре пасва на ситуацията, и ще очакваме пробив и в нея, при който пробив ще очакваме рязко движение в възходяща посока. Това е нещото, на което аз лично много се надявам да се получи. Но за момента все още нямаме такъв сигнал. Така, минаваме на Нова Зеландия. На месечна графика нисходящия тренд продължава. Може би скоро ще видим тук ново дъно, но за сега нямаме такова нещо. Ето това силно ниво сме под него, така че по-скоро сме в един нисходящ тренд. Това е което можем да кажем. На седмична имаме точна корекция от линията на канала, съвсем точно след отработване на тази структура. И сега това е, което имаме тук. Също нисходящ тренд. На дневна графика нисходящия тренд се опитва да приключи с ето тази структура, която тук почти се изпълни, като глава и рамене. Малко не достигна, но затова и правим застраховка. Сега, ако трябва да бъдем пунктуални, точни, от 100 пипса цел, нормално е да търсим 90 пипса, което далеч не е изпълнено. Изпълнени са някъде 75 пипса. Така че тази фигура на практика, ако трябва точно да изпълняваме методологията, тя не се получи. И другото, което виждаме тук, имаме една така разширяваща се структура, която преди казахме, че не знаем сега точно как тази линия, какъв наклон да й дадеме. Но сега вече можем да постигнем ето такъв наклон. И съответно, в възходяща посока, да търсим нещо подобно или нещо подобно. Трудно е да се каже, сега и така ще го оставя. Това е. Хайде и златото. Така и така. Да разгледаме. Тук имаме такава също разширяваща се формация. Тя обаче е в обратно на корелационния тренд. За тези, които разбират какво означава това, но просто интересен факт, може да го имате предвид. И
Тук няма да мога да се задълбочаваме, имаме сериозни технически нива на съпротива. На седмична графика дълбока корекция в ето този краткосрочен изходящ тренд, който си направи третата точка. И тук обаче имаме една трета точка за доизпълнение, която някой може да счита за изпълнена в тейк профита, но аз лично не. И тук тази трета точка имам предвид, да. Стопа е удържал, това някъде тук. Ако така подобна сделка сме пуснали, тогава ние трябва да очакваме около 1400 долара или 1600 пипса, ако искате. Тоест цената да дойде ето точно ето тук. Така че това е някаква цел, която лично аз преследвам. Това не е препоръка, тук не правиме препоръки, само обменяме идеи всеки. Иначе на своя глава решава дали не да действам. Така. Добре, това е на седмична тук и на дневна. Имаме някаква структура, която на 4 часа изглежда като глава и рамене и даже се отработила, но днес казахме, че на 4 часа няма да се спира. Да видим и средното. На месечна графика силна консолидация, на седмична. А какво е сега тук? Имаме двоен връх с реакция и евентуално да бъде изпълнен този двоен връх някъде до ето тези линии, когато времето стане това. Това е ситуацията, силна съпротива на повишение тук, въпреки тази линия, тук, която обаче тя е пробита много. Това на практика се явява тук една консолидация. Също пробита в нисходяща посока, така че тук нещата са така. На дневна графика това е двоен връх, който сега те първа пробива. Може като глава и рамене някой да го хване, то е също. За 4 часа по-хубаво изглежда, ако е глава и рамене. Аз лично предпочитам като двоен връх, но ще видим дали този пробив как ще стане и дали ще има някакво корективно движение на нисходящи импулс. Добре, аз мисля тук да приключим. Има ли някакви спешни въпроси, които да дискутираме? Не съм отговорил на кой въпрос. В групата. Кой въпрос в групата? Е това ли? Ама не сте го задали вие този въпрос, а тук някакъв друг колега го е задал. Това е другия колега. Какво да му отговоря? Аз не разбирам какво значи профитите. Иска да каже take profit, къде са нивата на take profit и на stop loss. Добре, колегата вероятно не знае, че това е тук стратегията търговски хаос по Бил Вилямс и затова задава тези въпроси, иначе може би ще покажа други неща от този род. Отдавна не съм показал така за широката публика, но сега няма това да коментира. Имаме и тези, да, но айде друг път. Това и други такива някакви сигнали и сигналчета ще коментирам евентуално, нищо не обещавам. Но ги коментираме постоянно в индивидуалните ни срещи, така и вече. Добре, това е за днес, приятна вечер. Успей в трейдинга, чао до следващия път.